то без да отбележат гол. В това число отпадане и от купата. От оборище Панагюрище. Сега пък много технично, иначе Даниел Генов се освободи от Милен Желев, успя да центрира. Но Сергей Георгиев... Иван Петков. Това изглежда интересно, удар на Петков, блокиран от Кавдански. След това Петър Атанасов има шанс. Спасяване на Николай Банков. Ето е първата. Още веднъж. Първоначално грешката на Атанас Виданин, Стиван Петков. Тъм, че Локомотив може да се сравнява с Лада. Или по-скоро, ако е такава, то несъмнено под капака се крие двигател на Ферари. Страхотен оптимизъм от страна на Иван Колев и причина явно има, защото... Ето го и него. Прекрасно извеждащо подаване зад гърба на защитата към Матя Куриор. Той останал очи в очи с Ивайло Василев. Просто нямаше как да сгреши. Класен футболист е Куриор. Доказа го още веднъж и с извършена промяна съвсем скоро. Ще се наложи Стиван Петков да излезе. Той обаче се превръща в герой за своите съотборници и за своя тим, защото току-що върнал се в игра, успява да възстанови равенството. Много тежко стъпва Стиван Петков, накуцва, но пък се отчете с гол. 35-та минута на матча, 1-1. С глава след центрирането на Петър Атанасов. Прекрасно насочи топката Стиван Петков. Нямаше как Николай Банков да реагира. И паритетът е възстановен. Мечев към Куриор. Много добре подаде към Кайфуети. Ще бъде ли това гол? Не, защото Ивайло Василев излезе с къс. Отличен пас на Матия Куриор към Кайфуети и добрата намеса на Ивайло Василев, който много мъдро разчете действията на съперника. Гъркът загуби от Симеон Мечев. Генков остави за Куриор. Много хитро. Матя Куриор. 2-1 за Локомотив Горна Оряховица. Бившият играч на Черно море. Ето тук виждате как Генков така, че трудно щеше да я овладее, но независимо от това, дори не се пита той. И видя просто, че Куриор нахлува. Още веднъж той се измъкна зад гърба на Иван Михов и преодолява Ивайло Василев. Георгиев. Центриране Георгиев към Пепи Атанасов. Не! Там отново да изравни повторение на ситуацията. Центрирането на Сергей Георгиев и Петър Атанасов оставя между другото непокрит от защитниците на Локомотив. Успя да нанесе удар. Керчев. Отлично към Кайфуети. Това е много опасно. Рахади Кайфуети. Ивайло Василев спасява. Кайфуети обаче с добавката. 3-1 за Локомотив. Рахади Кайфуети. Прекрасно беше изведен Кайфуети. Браво на Ивайло Василев за първоначалната намеса. Но при добавката Кайфуети беше абсолютно безпощаден. Ивайло Василев да застане на стена. Куриор. Центриране на Матя Куриор. Василев боксира неубедително. 4-1. Жаднели за такива емоции поддръжниците на Локо. И най-сетне ги получават. Но колко сериозна само е разликата в представянето на Локомотив Атанас Илиев. Конто Христос. Бала 2-4. Монтана върна един гол. Данило Сол Самунис. След дебюта си миналата седмица. Сега във втория си матч с екипа на сините. Отбелязва и гол. Знаете, че той получи контузия по време на предсезонната